Сега ще ви покажем една малка демонстрация как се сглобява един стелаж на Samsung за памети и аксесуари. Така, стелажът идва в това положение, с лек захват отдолу да издискате стъклата. Ето тук така. Вдигате горната част и отделяте настрани. Тази задната част на стелажа се отделя и може да се отстрани настрани, като може да се почисти, може да се зареди. Взимат се паметите и се нарежда прямо това какви са. Ето така стават. Дарите, като тук се застъпват, като идеята е да се вижда класовете. Така, от тук се взима и се прикрепя пак внимателно към стойката, като пак с две пръстчета придържате лекичко стъклата и съвсем внимателно се слага отгоре капачето. И вашия стелаж вече е готов за ползване и за продажба.